от морето отиваме към Националния институт по метеорология и хидрология. Там ни очаква Мариана Попова, която ще ни каже какво време ни очаква днес. Седмицата започва с хубаво време и слънце тук в София. Дали обаче да се готвим за нова порция грамотевични бури, градушки? Какви са процесите? Госпожо Попова, здравейте! Здравейте! По-скоро ще се готвим за поредната гореща вълна. Това е актуалната спътникова информация. Тук тази облачност, която беше сутринта, която вече се стопява. А по тази неустойчивост, такава купестодъждовна облачност ще се образува и в нашата страна този следобед. Главно в планинските райони е възможно да превали и прегърми. Но като цяло това е на бъдещото поле. Това ще бъде и преобладаващата циркулация през седмицата. Основните барични образования и активните атмосферни процеси са в Северна, в Западна Европа. Тук има една фронтална система, но при нас виждаме баричното поле е антициклонално с гореща въздушна маса. Тук можем да видим и това са екстремно високите температури. Смисълто, спрямо климата, това са най-високите температури на континента. Това е единият с най-високите температури у нас. И така изглежда и седмичната прогноза с преобладаващо слънчево време, особено в средата на седмицата, ще бъде и почти безоблачно. Следобедните часове, днес и утре, както и към края на седмицата, към събота и неделя, ще се образува купестодъждовна облачност. Вероятността за валежи в планинските райони е по-голяма за днес, за утре също и към неделя. Добре. А там, където казвате, че може да има купеста облачност, кои са тези райони да споделим? Най-вече планинските райони, тук в Югозападна България. А за утре и малка вероятност има и за североизточните райони. Събота, неделя до 35 градуса. Рекорди по отношение на температурите да очакваме ли или са в рамките на месеца като прогноза? Тези температури до 37-38 градуса максимални са по-високи от обичайните за периода, но не са екстремни. Най-висока температура през юни у нас е измервана 43 градуса, така че има рекорди. Къде да се качва и повишава температурата. Да. Добре. Края на седмицата, хубаво време. В началото на следващата седмица, ако може да си позволя така да стигнем до следващата седмица, тази седмица гореща вълна, другата какво ни чака? Около неделя понеделник им се повишава вероятността за усилване на неустойчивостта и за краткотрайни валежи с грамотевици, главно в западната част от страната, но така или иначе температурите слабо ще се понижат. Благодаря ви много, госпожо Попова, за това, че се включихте в ефира. Ни поздрави на целия екип на Националния институт по метеорология и хидрология. Разбрахте, уважаеми зрители, хубаво време ни очаква и през цялата седмица, и в нейния финал, когато събота и неделя всички ние ще искаме да си поемем глътка въздух и да си отпочинем от работната седмица. Има време обаче до тогава. Бъдете с нас и утре точно в 9. Хубав и спокоен ден, денят ви!